Здравейте! Аз пак сътворих една красота. Така, това е мини и не толкова малък фотоалбум. Хартията се нарича Botanical Tea, билков чай. Е страхотна за работа. Много я харесвам. Тук съм сложила цветя. Малко да отдалеча, ако има възможност да го видите цялата предна страна. Може би говоря малко тихо, за което се извинявам. Тук има розички, има дантела и панделка с перлички. Тук има пеперутка, с която съм отрязала с пънч. Има спрей. Има цветя, които обработвам отделно, листа. Панделката съм я закупувала от сватбен магазин, мисля, че беше. Това пак е пеперуда с отрязана спънч. Тук също има спрей, цветя. Тук има малко такче, на което може да се напише от кого за кого е албумчето. С канапче и дървено копченце за украса. Така. Отстрани съм сложила метални елементи върху перлен картон. Хареса ми да работя с перления картон, защото е много як. Хубав е за корици и подложки. Отзад по същия начин има дантела и долу има една пеперутка, изработено на ръка. Да, и моята буквичка. Така. Отварям албума. Албума, между другото, не е изцяло моя идея. Обичам поначало, като готвя някакви гозби, при мен 4-4 прави. Не 8, а 9 или 10. Обичам да комбинирам нещата. Самата хартия е разкошна. Някои неща от албума съм ги гледала в интернет, признавам се, но има и добавени от мен идеи. Първата страница съм направила с айслет. Се отваря така. Тук е първото такче с печат. Ето, то се е в джобченце. Така. С една ръка ми е малко трудно. Ето. С печат пак отзад. И с инк. Пигментно мастило работя, което изсъхва бързо. Джобчето съм го направила от паус, който наподобява трева. Тук има пак печат. Тази страничка по същия начин е направена и с цветенце. Цветенцето скрива, между другото, магнитите по страниците, за да могат да се слепват добре. На тази страничка може да се пише, могат да се слагат снимки, навсякъде има място. Идеално място за лексикон. Отварям страницата. От дясната страна има такче. Хубаво, голямо. Могат да слагат снимки. Тук на самата страница могат да се лепят снимки. Тук също по същия начин. Тук има такче, което излиза свободно от джобчето си. Хартията е разкошна. За съжаление няма как да ви я покажа на кочан, защото съм го изчерпала. Така. Хартията е разкошна. Затваря се така с магнит. Следващата страница, понеже албума се нарича Botanical Tea,
самата хартия е Botanical Tea. Аз направих малки такчета, които наподобяват чайно пакетче с конеци по този начин. Да, ето. Хартията е разкошна. Така, ето по същия начин, така направено. Тук се отваря така. Тук може да се пише, тук също има такче. Пак има печат на папироди. Може да се слагат малки снимки. Може да се пише. И така се затваря. Тук се отваря по този начин. Има малко тефтерче. Може да се пише по същия начин. Има такче. И тук има място за много снимки. И тук има място за много снимки. Във всеки джоб има по едно такче. Ето. Могат да слагат снимки. Тук горе съм го направила с пънче с камъчета. Следващата страница пак е с Брайтслед. Тук има такче. По същия начин. Отваря се така. И още веднъж. Тук има такче, което се изкарва. Ето. Ето. Няма как сега да го извадя с една ръка. Тук има страница за много снимки. Тук пак има страница за много снимки. Както казахме, закривам магнитчетата с цветя. Тук има още едно такче, на което могат да се слагат снимки. Тук може да се пише откъде са снимките. Тук могат да слагат снимки. По същия начин има джобче, в което има такчета. Ето, на тях също могат да слагат малки снимки, може да се пише. Както искат хората, които ще го използват албума. Между другото, една моя приятелка казва, че красотите, които правя, е удоволствие човек да ги има в къщата си. Но не е нещо, което да използваш всеки ден. Така. Следващата страница се отваря така. Така. И тук има... Можете да си пишете къде са правени снимките, по какъв случай са правени. Тук има джобче с такче. Тук също има джобче с такче. И с пънч е обработено такчето. Ето, от двете страни. Така. Затваря се с магнитче, които много трудно намирам. Така, следващата страничка е направена пак с Brightsled. По същия начин има място за много снимки. Тук пак има такче, което се слага тук. Затваря се по този начин. Така, долната страничка пак така се отваря. И пак има такче тук. Насякъде могат да слагат снимки. Какъвто размер пожелаете вие. Страницата се отваря още веднъж. Тук има голямо такче. Така. Навсякъде може да слагате снимки. Може да си го направите като лексикон, като журнал. Младите хора повече обичат по този начин. Така. И тук има място за снимки. Отваря се така. И още веднъж. Тук има джобчета. Тук също има джоб с так. Голям. Всичко е дизайнерска хартия. Botanical Tea, което е разкошна. И занапред смятам да работя с нея. Дано да успявам да я намирам по-често. Така се отваря като капаче. Тук има още едно капаче, на което могат да слагат снимки. Обичам да правя албумите, може да са малки, но ги правя по-интерактивни, за да има повече място за снимки. Тук има такче. Тук страничката се отваря така. Закрива съм магнитчетата с чипбордове. Така. Тук пак се отваря така. Тази страничка. И има такчета, които са много красиви. Така. Хартията е разкошна.